Добър ден! Днеска е петък. Здравейте, мили приятели! Така, колата е 92, е 92. Какво се случило тук? Нали, свалихме скоростта. Имаме един запнал мотор. Не е мърда. Направо си е запнал мотора. Тук имаме хубава кола. Няма показвам номера. Какво става тук? Само за фенер. Така, отворихме масления филтър. Чакай, тук не се вижда. Тук, в тялото на... Мисля, че вече е ясно. Вече е ясно. И има стружки. Виждат се. Добре. И също така и това е брокат. Взех от детето брокат и го изсипах вътре в маслото. И така. Честит петък. Петък какъв ден е? Ден на кой е? Господин Паскале? Ден на майстора или на мотора? Петък е ден на мотора. Ден на моторите е в петък. Тук има две готови за изпращане. И двете са на Тойота. Айде, успешен ден!